емисията ще видите. Арестувани и глоби след съвместна акция на полиция и митница в Бургас. Българският президент призова за диалог и демокрация в Македония. Откриха цветното изложение Флора 2017. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0, аз съм Наталия Видисян. Призовавам всички партии в Република Македония да уважат демократичния процес и да проведат диалог. Това каза президентът Румен Радев по повод създалото се напрежение в Република Македония. В позицията си президентът призова българските граждани към спокойствие. Под ръководството на вице-премиера Стефан Янев беше проведено успешно заседание с министъра на вътрешните работи и компетентните служби, на което бе направен анализ на обстановката и бе констатирано, че няма непосредствени рискове за страната ни. От Министерството на вътрешните работи на Македония съобщиха, че ситуацията в центъра на столицата, около и в парламента е нормализирана. Около 100 души са пострадалите през блъсъците след нахлуването на протестиращи в Македонското народно събрание. Властите днес съобщават, че са предприети всички допълнителни мерки за гарантиране сигурността на гражданите. От МВР са установили, че около 100 души са пострадалите вследствие на сблъсъка на протестиращи депутати и охраната на Народното събрание снощи. Лекарска помощ са получили 77 граждани, 22 полицейски служители и 3 депутати. Конфликтът се разрази след като стана ясно, че за председател на македонския парламент е избран етнически албанец Талат Джафери. Към момента в македонската столица е спокойно, но напрежението остава да тлее застрашително и се очакват реакции от управляващите. Сутрешните часове лидерът на ВМРО ДПМНЕ даде пресконференция във връзка с инцидентите в македонския парламент. Той осъди случилото се и призова държавните институции да проведат бързо ефикасно разследване, да открият виновни и да ги изправят пред съда. Освен това, Груевски призна, че никога не е искал да идва или остава на власт чрез насилие. Той призова гражданите на Македония да не се поддават на провокации и допълни, че неговата партия остава на страната на народа. Русия призова да бъде прекратено оказването на външен натиск над Македония и да бъде позволено на политическите сили в страната сами да определят развитието. Това се казва в съобщение от Министерството на външните работи на Руската федерация по повод последните събития в Балканската страна. Решение може да бъде намерено само по пътя на вътрешно-македонски диалог в рамките на конституционния и правовия ред, се казва в съобщението. Разбиха групировка за трафик на хора в Бургас. Шестима са задържани за канал за мигранти при спецакция на полицията в града. Сред арестуваните има и млада жена. Арестуваните са от 2 отделни групи за канал на мигранти. Те са действали като са посрещали мигрантите на границата, след което са им осигурявали транспорта до София. Изяснено беше участието на техните помагачи, да ги наречем, в ролята на водачи, в ролята на шофьори по пътищата и в ролята на посвещачи. В момента на задържане мъжете са били с бежанци. В един от случаите е оказана съпротива при ареста. И двете досъдебни производства се наблюдават от районна прокуратура Средец. Предстои преценка за обединяване на двете досъдебни производства, тъй като имат връзка между тях, но се разследват и предходни деяния на тази група, извършени през периода 2015-2017. Специализираната операция е била реализирана на 2 етапа. В момента се установяват факти за организирана престъпна група. На 26-ти пристъпихме към задържане на всички останали, за да може да сгубим цялата картина. Някои от задържаните са с богато криминално досие. Те са осъждани за кражби и хулиганство. Задържаха и избягалия затворник Георги Димитров. Той се е укривал в село Черница. В къщата, където мъжът е живеел, са открити наркотици и крадени вещи. Георги е бил в затвора заради шофиране на автомобил без книжка. След като е бил пуснат в отпуска от затвора, той не се е върнал. Във връзка с издирване на лице Георги Атанасов Димитров
изтърпяващ наказание в затвора Бургас, който е бил в отпуск и не се е завърнал. Лицето е било установено в дом в село Черница, община Сунгуларе, на 24 април, като в същия дом, който не е негов, а е на лице, което е починало, с намерени изключително много наркотични вещества и прекурсори, огнестрелни оръжия и крадени вещи. Информационна система ще оповестява за опасност от наводнение. В момента 22 хидрометрични станции са разположени на критичните реки и водоеми в община Бургас. Те ще следят за нивото на водите. Освен хидрометричните станции, община Бургас е поставила и 3 броя станции за измерване на количеството валежи, скоростта и посоката на вятъра, както и за измерване температурата и влажността на въздуха. Денонощно станциите ще подават информация към Центъра за видеонаблюдение. Данните се изпращат и постъпват в сървърите, които са разположени тук в Центъра за видеонаблюдение. Веднъж като постъпят в сървърите, те вече отиват към информационната система. Тази информационна система отново обработва данните и ги представя в един такъв доста разбираем и лесен за преглед вид под формата на графики. Служителите от Центъра за видеонаблюдение пък при риск веднага ще информират съответните институции. Ако се случи нещо, все пак ако се покачи нивото на водата, системата позволява операторите тук от контролния център да изпратят съобщения на избрани лица, отговорни институции, които да предприемат действия, след като те видят, че има някакъв проблем, могат да изпратят автоматично SMS-и до големи групи хора, за да ги оповестят. Достъп до данните от хидрометричните станции може да има всеки един жител на община Бургас. За целта е нужно само да се регистрира на мобилното приложение към информационната система за управление на водите и да посочи за кой водоем иска да бъде известяван. Ако живее в Долно Езерово, абонира се само за Долна Езерово и ако там нещо случи, той веднага, в секундата, в която отчетем повишаването, ще получи съобщение. Особено значение аз лично бих отдала именно на този модул, който е предназначен за гражданите, защото когато се случи такава бедствена ситуация, тя обикновено засяга и зависи от реакцията именно на обикновените хора, на тези, които се намират в непосредствена близост и от особено важно, от голямо значение те да получават наистина навременна информация. Новата информационна система има възможност да бъде разширена. Освен за рисковите при наводнения, на по-късен етап може да започнат и да се следят опасностите от пожари. Бургас почете памета на загиналите при трудови злополуки. Днес е Световният ден за безопасност и здраве при работа. Той по традиция се отбелязва от двата синдиката КТ Подкрепа и КНСБ, както и от община Бургас, областна администрация и инспекция по труда Бургас. За изминалата година от инспекцията по труда в Бургас са отчели 90 злополуки по време на работа, като смъртните случаи са 5. Броят им значително е намалял спрямо 2015 година. Тенденцията е да намаляват, което е добре. Но лично мен, а едва ли някой друг устройва това, намаляват. За мен най-добре би било въобще да няма злополуки, но тъй като това е неизбежно, полагаме пък усилия да наистина количеството им да е незначително малко. Друга положителна новина е, че от началото на годината няма нито един смъртен случай при трудова злополука. Инцидентите най-често се случват в най-рисковите сектори. Има няколко рискови сектора. Това са сухопътен транспорт, строителството, това са, както се казва, дежурните сектори, в които се случват най-много трудови злополуки. За щастие, пак казвам, тази година първо тримесечие няма трудова злополука с най-лошия изход, смъртни случаи няма. От инспекцията по труда обаче заявиха, в случай на трудова злополука не може да говорим само за вина на работодателя или само за такава на работника. Почти във всички случаи тя е комплексна. От една страна имаме занижен контрол, това от страна на работодателя, а от страна на работниците пък имаме една небрежност към собственото си здраве и самоувереност, че точно на мен няма да се случи. В Бургас жертвите на трудови злополуки бяха почетени с минута мълчание.
ГЕРБ и Обединените патриоти започват преговори за министерските постове в правителството, което ще предложат на 44-то Народно събрание. Проектът за кабинет ще бъде представен следващата седмица. Двете политически формации подписаха коалиционно споразумение, което вече представиха. Формулата за разпределение на постовете във властта обаче ще бъде записана в допълнителен анекс. В структурата на кабинета са записани премиер, предложен от ГЕРБ, 4 вицепремиери и 17 министри. Те ще бъдат определени съобразно парламентарното представителство на съответните политически сили. Допусната е възможност членове на кабинета да бъдат и външни експерти, но по техните кандидатури трябва да има съгласие между партньорите. Решенията в коалицията ще се вземат след консенсус от политически съвет от 6 членове, 3 от ГЕРБ и 3 от Обединените патриоти. Когато не може да бъде постигнат консенсус, ще се използват всички механизми за диалог и преговори. Проектът за кабинет ще бъде представен другата седмица. Бойко Борисов обеща това да стане на 3 май. Последният работен ден преди трите почивни дни около 1 май от 16 до 20 часа е ограничено движението на камионите над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища. Целта е повишаване на безопасността при засиленото пътуване, което се очаква, и увеличаването на пропускателната способност на пътищата. Необходимо е шофьорите да карат внимателно и със скорост, съобразена с пътните условия, и да спазват въведените ограничения. Завишен е и контролът по пътищата. С сборен концерт, подготвен от ученици от бургаските училища, Основно училище Васил Априлов отбеляза патронния си празник. Учители, ученици, гости и възпитаници на училището напълниха залата в дома на нефтохимика за кулминацията на тържествата. Честит да е празника на всички наши ученици и всички наши родители. Днес нашето училище празнува 58 години от създаването си. Гордеем се най-вече с нашите ученици, с техните успехи. Какво би пожелал на своето училище? Да се развива все така, образованието да стане по-добро и всичко най-хубаво. В моето училище ми харесва всичко. Как си игра с моите приятели, как си имам много приятели и така. Какво ще им пожелаеш на всички? Пожелавам на цялото училище и на всички мои приятели да са живи и здрави и много късмет. Честит празник, любими училище! Аз някак си не обичам думата елитно, когато става въпрос за училище. За мен, що ме училище, то е храм на науката и мисля, че всички трябва така да гледаме на образованието. Да, най-желано, да. Аз се надявам, че е тази година отново обновение след ремонт на първия етаж, който сме проектирали и замислили да направим. Ще открием библиотечно-информационен център, който да е в помощ на нашите ученици, където ще съчетаем удоволствието от четенето на книга на хартиен носител и новите технологии. Откриха 33-то издание на националната изложба за цветя Флора Бургас. Над 80 фирми от цялата страна взеха участие тази година в националната изложба за цветя.
театър в Фея, Хобитова къща и Алиса в страната на чудесата бяха част от експонатите, които привлякоха вниманието на посетителите на цветното издание. Видях изключително красиви неща, много оригинални, като идеи, като сътворение. Предполагам, че са вложили много труд всички от участниците. Много страхотни идеи, много красиви неща просто. Прекрасно е просто, толкова е красиво. Много хубаво, много хубаво и си мисля, че в града трябва да се организират повече такива мероприятия. Може и есен да има. Всичко си има своя красота. Много е хубаво. Спазвайки традицията, националната изложба на цветя представя аранжировки от отрязан свят, листно-декоративни растения, саксийни култури и архитектурни и художествени изделия и елементи. За поредна година представяме лисно-декоративна растителност във вид на дървета, храсти, вечно зелени, цъфтящи, рязан цвят. Имаме експозиции, аранжировки, направени от нашите флористи. И за поредна година сме изложители на Флора Бургас, като тази година сме разработили темата приказка Алиса в страната на чудесата. В новото издание може да се види и екзотично хищно растение от Ботаническата градина в София. Ароматна маслодайна роза от долината на розите, причудливи бонсай дървчета, орхидеи и пана от скандинавски мъх. Всяка година по това време Бургас се превръща за една седмица в дом на един празник на цветята. И за трета година тази красива сграда, която виждате, изложението Флора, става домакин на това изложение. Освен растенията, на Флора Бургас тази година се предлага градинска мебел, посадъчен материал, торове и препарати с аксии, био и арт продукти. И Бургас се включи в инициативата 80 години от написването на Дунавското хоро. Бургаският духов оркестър под съпровода на диригент Христо Кожухаров изсвириха популярното хоро на композитора Дико Илиев. Тази година се навършват 80 години от написването му. То е едно от най-популярните български хора. Много от градовете в България отбелязаха юбилея, вземайки участие в инициативата. Това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!